след като общински съветници от Хасково се обявиха против изграждането на светофар на пътя за Димитровград в района на търговския център и бирената фабрика, областният управител Гинка Райчева е поискала становища по проблема от всички заинтересовани институции. Получихме малко преди вашето посещение отговор от пътна полиция, който е препоръчат кръгово да бъде изградено, а не светофар. Те са четири вариантите там. Или да се забрани с мантинели преминаването, да има кръгово, може да има светофар. И другия вариант е двустепенно движение, един върху друг пътищата. Решението на мястото да бъде поставена светофарна уредба е на Агенция Пътна инфраструктура, откъдето преди дни обявиха обществена поръчка за 450 000 лева без ДДС. Смятаме в дневния ред на следващото заседание на Комисията по безопасност на движение по пътищата да бъде поставен за разглеждане. Проблема да чуем мнението. Защото отговорна институция в случая е пътно управление. Пътя е на АПИ. Те имат окончателното право да вземат решение за начина, по който ще бъде организирано движението на това кръстовище. Изграждането и финансирането на кръговото кръстовище до Холидей парка беше предложено от инвеститора на обекта. Има и решение на Общински съвет Хасково от декември 2022 година. До момента обаче такова няма направено. Лично моето мнение е, че познавайки менталитета на шофиране в нашата страна, едни мантинели биха били най-доброто. Просто на двете, на кръговото на Язакия и после на детелината на влизане, не са далече. Защо областното пътно управление решава да погази решението на местния законодателен орган, предстои да разберем.